Крайбрежните градове по света. Ванкувър. Град на слънце, сърф и сняг. Не е нужно много време, за да се разбере защо Ванкувър непрекъснато печели класациите за най-добър за живеене град в Северна Америка. Разположен на красивия западен бряг на Канада, с мек климат и достъп до океана, Ванкувър предлага на своите жители един наистина уникален канадски начин на живот. Наричат го още град на цветовете заради многообразието на раси и култури и от изток и от запад, които съжителстват тук. Този магнетичен град е едновременно космополитен и дълбоко свързан с природата. Със своите плажове и покрити със сняг планини, Ванкувър е едно от малкото места, където можете да сърфирате и да карате ски в един и същи ден. Дори за стандартите на Северна Америка, Ванкувър е доста млад град, едва на 150 години. Липсващата история, древни сведения, руини и паметници са напълно компенсирани с изключителното богатство на природни дадености. Третия по големина град в Канада се намира в югозападната част на канадската провинция Британска Колумбия, на брега на Тихия океан и само на 40 км от границата с щатите. На юг тече река Фрейзър. От север се издигат величествените върхове на планината Граулс Маунтин, а на изток е долината Фрейзър. Всяка година повече от 1 милион туристи посещават Ванкувър, за да се полюбуват на красивата природа. Заобиколен от вода и снежни планини, градът предоставя на своите гости прекрасни възможности за туризъм. Преходи, планинско колоездене, каяк, рафтинг и ски. Единайсет мили пясъчна ивица и плажове пък съблазняват туристите през топлата част от годината. Многобройните яхт-клубове в града предлагат незабравими преживявания на всеки желаещ да поскита с лодка след красивата и девствена природа на острова. Казват, че му е било писано да бъде място, в което да се наслаждаваш на всичко, което виждаш. Умерен климат, свеж и чист въздух, красиви паркове. Ванкувър разполага с няколко градски парка от по 1000 декара зеленина, както и с невероятно красива и модерна ботаническа градина. Местните власти непрекъснато насърчават зелени инициативи, преследвайки амбициозната цел да превърнат своя град най-зеления в света към 2020 година. Според многобройни световни класации, Ванкувър от години е в челната тройка на най-добрите места за живеене в света, иначе казано град мечта. Всъщност той е толкова привлекателен, че често делегации от различни краища на света идват тук специално, за да го разгледат, мъчайки се да вникнат в причините за успеха му. Градът изглежда почти футуристично. Непостъргачи, стъклени сгради, идеална инфраструктура и уредени градски и крайградски пространства. Модерният осеен с небостъргачи пейзаж е същевременно тясно свързан с природата. Ванкувър има население от около 2 милиона души, което се радва на около 180 градски парка. Световно известният Стенли парк, един от най-големите обществени паркове в Северна Америка, е разположен на полуострова в залива Бурард, а по-малки зелени площи са разпръснати из целия град. Въздухът е наситен с солени пръски и озон. Заниманията на открито са неразделна част от живота на хората тук. С многобройните пешеходни и велосипедни алеи, градски плажове, яхтени пристанища и съоръжения за зимни спортове. На своите гости Ванкувър предлага много атракции, забележителности, паметници на културата. Някога крайбрежието било дом на индиански племена, чието тотемни стълбове могат да се видят и до днес на различни места из града.
Превъзходния музей на антропология в университета на Британска Колумбия разказва техните истории. Историческия квартал Гастаун, музея Royal London Walks, библиотечния комплекс, ботаническата градина Ван Дюсен. Сърцето на пристанището се намира Канада Плейс, удивителна със своята архитектура сграда, построена през 1927 година, една от емблемите на града. Стенли парк е най-известната и голяма атракция за Ванкувър. Разположен на площ от приблизително 1000 акра с красиви вековни дървета и приказни цветни градини, с детски площадки, голф игрища, алеи за велосипедисти и още куп атракции. Именно тук се намира и една от най-големите забележителности на Ванкувър – най-големия канадски аквариум. Паркът е приютил и много интересна колекция от индиански маски и тотеми, които са с огромни размери и разказват историята на първите заселници в Канада. А всеки любител на екстремните преживявания непременно трябва да посети известния висящ мост Капилано, намиращ се северно от града. Приятното географско разположение на Ванкувър му отрежда ролята на основно пристанище, което играе важна роля за износа и вноса на Канада. Градът е и най-големият индустриален център, който през последните години с много бързи темпове се развиват биотехнологиите и производството на софтуер. Красивия и магнетичен Ванкувър е и главен център на канадската филмова индустрия, а през 2010 година бе избран за домакин на 21-те зимни олимпийски игри.